Днес в Наука за здраве при мен е Деси Костова, която е онлайн холистична акушерка. Здравей, Деси, как си? Благодаря. Минавам на ти, защото просто така те чувствам. Благодаря, много съм добре и все по-добре, защото много нови неща научавам всеки ден за това как наистина мога да съм полезна за жените, защото моята мисия е това, че до всяка една жена трябва да е нейната акушерка. И вместо да роват онлайн в разни групички, директно онлайн могат с теб да се свържат и да се консултират с адекватен професионалист, каквато си ти. Абсолютно. Абсолютно. Аз страхотно. Съм тук заради жените. Днес ще си говорим на тема хранене за зачеване, което е много важна тема според мен. Кажи ми какво трябва да знаем за периода преди самото зачеване, защо е важно да подготвим тялото, а не просто да правим опити и да чакаме бебето да се случи. Аз малко по-отдалече ще започна. Най-вероятно вашите зрители знаят за ефекта на пеперудата и знаят, че всъщност една пеперуда някъде от другата страна на кълбото, ако размаха крила, би могла да предизвика катаклизъм тук около нас. Затова винаги казвам на момичетата, че това, което получаваме днес към днешна дата, са стъпки и действия, които сме направили минимум преди 90 дни. И затова цялостната така програма като цяло, която съветвам за осъзнато зачеване, е поне 3 месеца да се даде така шанс на тялото, за да може да попълни липси и дефицити, да може да се установят какви са те, като направят конкретни изследвания и да има време всичко да се случи по най-естественият начин, за да може така те наистина да видят тъй желаните две чертички. Плюс това, тук не говорим за някаква наистина измишльотина, тук говорим за това, че яйцеклетката и трябва 3 месеца. Общо взето, с каквото се храним днес, това ще се отрази след 3 месеца на здравето на яйцеклетката. Абсолютно. Нали? Така, както и на сперматозоидите при мъжете, защото не трябва да ги забравяме и тях. Да, да. Сега, уточнението е, нали, хранене за зачеване, точно, ама така. Без нашия партньор няма да стане работата. Разбира се. Така че, със сигурност, за да може да се осъществи наистина отделен на една абсолютно качествена яйцеклетка са нужни грижи в различни аспекти за жената поне 3 месеца. Много така дълго време се е вярвало, че не може да се... нямаме въздействие върху това какво би могло да бъде качеството на яйцеклетката и че това е просто някакъв факт. Жената след определена възраст, да кажем, повишава се оксидативния стрес и в крайна сметка започва да произвежда по-малко наброй и по-некачествени яйцеклетки. Може би трябва да уточним какво означава некачествена яйцеклетка. Това е много често такива яйцеклетки, които имат аномалии в хромозомите и дори такава яйцеклетка да бъде оплодена, имайте предвид, че в първите месеци на бременността ембриона е подложен на многократни тестове от природата, за да наистина който продължи да се развива, да бременността да завърши с едно здраво бебенце и разбира се здрава майка. Естествена селекция имаме. Абсолютно. И за това аз винаги казвам, момичета, да се погрижим и да превантираме това, да може най-добрата, най-качествената, най-конкурентно способната яйцеклетка да се произведе, която наистина да доведе до раждането на едно здраво бебенце. Много ми се ще да спомена кои изследвания хубаво момичетата да си направят. Това е следващият ми въпрос, защото споменахме дефицитите. Много така, буквално аз често се шегувам 11 от 10 жени, които ми се доверяват и така стартираме разговори и работа съвместно. Идват с дефицити на нутриенти. Много е важно това да се направи изследване какви са нивата на витамин D. Пълна кръвна картина с диференциално броене, за да могат да се видят допълнителните показатели. Mm-hmm. Феритин, да се направи профил на щитовидната жлеза, какво е нейното действие. Да се види въглехидратният метаболизъм, инсулин, глюкоза, гликиран хемоглобин. Гликираният хемоглобин е показател, който дава това в 3 месеца назад какво се е случвало във въглехидратния хубаво метаболизъм. Хубаво ли е да направим натоварване с...
как се казва, с глюкозен сироп. Да. Ами сега, ако подозираме и ако жената има, идва с една диагноза поликистоза, работим в тая посока да видим дали тя има някаква инсулинова резистентност, при какви нива и така нататък. Така. Разбира се, тук винаги работя в кооперация с лекар, защото като акушерка аз имам така ограничения, да го кажем. Определени ограничения и в крайна сметка в никакъв случай не изключваме лекарите, които те са там, за да ни спасяват. Плюс това ти казваш холистична акушерка, което означава, че гледаш организма от всяка една гледна точка, да. И това съответно предполага, че работиш и с други лекари и специалисти. Абсолютно. Ендокринолози, репродуктолози, много-много така мултидисциплинарни екипи. Все повече лекари така са отворени за информацията, че традиционната медицина може да поеме и един допълнителен поглед като хранене, като психосоматиката, да. Защото с момичетата работим и в този аспект, дали през емоциите и през някакви страхове не блокират забременяването. О, да. Това е често срещано. Така, казахме за най-важните изследвания, като може би трябва добре вече и на гинеколог, чисто цитона маска, трябва, микробиология, тези класическите неща. Проходимост на тръбите, изобщо ултразвук, да. Всичко трябва да си се следи. Нека споменем, тъй като темата ни е хранене, каква е важността на макронутриентите, не само на микронутриентите, защото много жени, ето сега кетото е много нашумяло, хората се премахват напълно въглехидратите, да кажем. Каква е важността на всеки един макронутриент и защо не трябва да махаме нито един от него, докато се храним в режима си? Да, това, което наблюдавам в работата си с жените, защото ние, когато започнем да работим заедно, попълваме хранителни дневници, проследяваме менюто, там в кой ден, в кой час, какво са искали да хапват, така. Това, което забелязвам е, че много често, ние жените особено, при мъжете няма такава тенденция, но ние жените много често буквално живеем на въглехидрати и протеина почти липсва, което е пагубно. Защото за всичко е нужно протеин в човешкият организъм, и ензимите са протеин, и клетъчните, всички клетъчни структури. Това е градивна частица на тъканите. Абсолютно. Така. Много често в хранителните режими виждам ставане, примерно там в 7 часа, едно кафе и търчане по задачи до 1-2 часа. Междувременно на обяд е взете една-две солетки, нали? Вече в 4 часа кръвната захар се е сринала и жената, каквото види, всичко е готово да го изяде. Това хранене не е окей, не е само за зачеване, а изобщо за здравето на който и да било. И затова аз винаги казвам, след като станеме един час след сън, трябва да се яде нещо, най-добре полезна мазнина, да кажем на авокадо с протеин, да кажем две варени яйчица и някаква жива храна. Да кажем краставичка, домат, сега зеле, киселото зеле, между другото, изключително полезна храна, богата на витамин С, пробиотици и една от храната за зачеване, които винаги препоръчвам, да. Защото наистина едно истинско богатство, изобщо всички такива троши и зеленчуци, които са преминали през тъй наречената дива ферментация. Дива ферментация означава вода, сол и време. Така. Тъй като нямаме време, остава ни само една минутка, няма как да минем през всичко какво да ядем и какво да не ядем. Можем просто да обобщим, че се стремим да ядем цяла, жива, непреработена храна и да избягваме всичко шушкаво, пакетирано с консерванти, отцветители и така нататък. И допълнители. Така. Как да действаме обаче към дефицитите, когато имаме такива и явно не можем чрез храна само, да разчитаме само на храната? Тук какво да правим? Истината е, че само чрез храната не се случват нещата, защото наистина по цял ден ти трябва да изследваш точно колко количество от кои конкретни типове храни да се храниш, за да набавиш, да кажем, конкретен дефицит. А особено с витамин D, това е абсурдно. 80% от хората в България само заради това
ширината, на която живеем, има дефицит, но не го знаят, защото не се абсолютно, изследват. Абсолютно, да. Както казах, 11 от 10 човека. Да. Липсите на витамин D водят до това, че в последствие бебенцето би могло да развие астма и автоимунни заболявания, така че трябва да забременееме с едно стабилно ниво на витамин D. Когато не става само през храната, защото няма достатъчно слънце и така нататък, тук препоръчвам вече живи хранителни добавки. Какво имам предвид под това, че са живи? Това, че те са от хранителен източник. Да кажем, гъбите са един изключително добър източник на витамин D. Нека хората да си подберат добавки, които са органични източници на конкретните витамини, които или други нутриенти, които им липсват. Да не са синтетични витамини. На 100%, защото синтетичните витамини в един момент биха могли да обременят организма и от друга страна тяхното усвояване е нищожно, наистина нищожно. Така че живи източници и хранителни добавки, които са от органичен произход, няма към тях допълнителни слепители, микрокристална целулоза и други такива вещества, които се прибавят. Има тъй наречените труфил капсули, добавки, които са за предпочитане. Много ти благодаря. Не ни остана време, но с теб ще продължим и ще си направим още няколко рубрики «Наука за здраве». Благодаря ти за тези отговори. Благодаря. Дами и господа, за да обобщим, 3 месеца преди да се опитаме да правим бебе, започваме да се храним добре, правим си правилните изследвания и се грижим с хранителни добавки от така растителен произход, дето се казва. Прочетете малко повече в интернет, а сега обратно в студиото.